2 минути играем, да кажем стоп, спираме. Аре, Стояне! Чакай, ММА или бокс играем? Леко, леко. Дишай, дишай. Бърдичката надолу дръж. Стояне. Дишай, бе, дишай, бе. И бърдичката дръж надолу. Дръж бърдичката надолу, като трябва да задушава. Разиграйте се малко, момчета, разиграйте се малко. Айде, стоп! Огън! Дете, играйте по-умно и така. Стояне! Сложи каската. Стояне, ръцете долу, като главата е така долу. Защото ще получиш колена. Ръцете отдолу. Queen business money. Ready, motherfucker? Колко е парено? 2 минути. Малко, брат. Колко има? Колко секунди остане? Не сме пускали време в начало. Ти решаваш снимка. Айде, ти решаваш снимка. Толкова ли? Нали каза Street Fight са? Да. Няма рундови. Чак беше ли това? Street Fight, газ. Ще малко, аз след по-силно част. Учили тогава, тренираме си пак. Играят какво? Казвате, сте хубаво, да? Добре беше. Аре, Стояна. Слагай каската, Стояна, давай. Всичко от себе си направете боя да се връща. Ей, разиграйте се. Аре, бе, слагай каската, бе. Много течна каска, бе. Вече. Така сложно. Има. Искаш каска? Не, той се скаска. Не с каска, ще дадете глава, това стане беля глава. Мане, 10 секунди ги пускаш, после официално ще направят бой. Ще тренират за този бой. Примерно след 2 месеца, за 7 бой ще направят. Тренировки. Да. Контендър. Чувствай се гейста манек с
Kaç değil mi? Evet, alay. Ne var? Kostak istiyorum eksik var. Давай. Айде, момчета, последна атака правите. Последна атака правите. Последно нещо. Ако няма победител, обявяваме. Ето няма нокаут. Чинете друг гол. Ето. Дистанция, дистанция, дистанция. Дистанция, пускай удари само, бе. Тръгай. Защо аз? Чакай малко. Стига е. Не, това е. Ай, стига.